Стигаме гръчата. Първо ще споделим проблемите на един водещ с напористите му зрители. Това си ти, животно. Ти си, твоите зрители са толкова напористи. Ао, ще го убия. Чакат хиляди фенки пред... Гледаме ранни вести по скат, където Винцислав Тоцев очаква поредното зрителско обаждане. Добър ден, заповядайте. Това дистанционно ме нервира, вече ще го хвърла някъде. Аз тук на вас заради тези опити миналата седмица да звъните по 1000 пъти, нали ви наложих 2-седмично наказание? Защо звъните? До края на тази седмица няма да се обаждате. За първи път виждам водещ, който да налага дългосрочни наказания за зрителите. Това ми прилича повече на интернат, отколкото на сутрешен блок. Какво си мислите, че всеки може да звъни и да злоупотребява с добронамереността, която притежавам и демонстрирам спрямо всички зрителски обаждания, ли? Няма да стане. Каква ти добронамереност? Това си е телефонна диктатура! Вие не слушате внимателно и вадите някакви фрази от контекст. Малко людей приказвате. Така, сега ще видим кой няма да приказва. Айде! И този замина! Според мен трябва да дадат награда на зрителя, който пръв успее да се изкаже, без да му натиснат копчето. Аз мисля, че държавното училище предприятие... Аз на вас... Преди един зрител се обаяхте, сега звъните втори път. Какво си мислите, че ще успеете пак да се изкажете и да минете между капките ли? Не мога да разбера. Добър ден! Здравей! Ма много си нагъл, много лъжет. Не толкова колкото вас. Моля ви, не се излагайте в ефир, аз за вас съм загрижен. Съмнявам се. Ех, дай Боже, повече загрижени водещи като Тоцев. Да научат тия зрители на малко дисциплина. Какво си мислите, че всеки може да звъни и да злоупотребява с добронамереността, която... притежавам и демонстрирам спрямо всички зрителски обаждания, ли? Няма да стане. Причината за тези явления е много проста. Моля, не се обажда, моля ти се. Чакай да кажа нещо. Ама не дебе, не злоупотребявай с моите добри намерения.